така информиран бях, че има контестация от Египет. Контестациите са част от съдийския правилник, разглеждат се, но в рамките на хода на състезанието финална награда трябва да бъде подадена и контестацията е само и единствено за собствения състезател, за неговата оценка. Продължава състезанието, ще видим какво ще последва. Не са така приятни тези прекъсвания, но и това е част от играта. Предно махо, свързано с скок. Флик обтегнато. Странично махо. Скок в кълцо. Това е едно сериозно залитане. Чухме възглас падни. Някой се стърва от публиката. Рава. Няма как да се приеме, че... Опа, край. Памела е медалистка. Ето виждате пък и това момиче как съжалява. Не можа да постави правилно краката си на гредата и се подхлъзна. Просто за един крак не остана място. Адски нелепа грешка. Но... Два винта. На предпоследното упражнение и това го има. И това го има. Никоя от финалистките до сега, с едно единствено изключение, не бе пожалена от напрежението. Рядко се наблюдават наистина толкова напрегнати финали, но тук особеното е това, че повечето момичета са много добре подготвени, но са млади момичета. И за повечето от тях това е първи финал на толкова реномирано състезание. Няма как да не се вълнуват и грешки, които иначе веднъж на 100 опита ги правят в залата. Ето тук това залитане. И то е породено от невнимание. Виждате, просто и се подхлъзна левия крак. Като напрежение, като за световно, както се казва. Името на състезанието е Световна купа. Едва ли някой се прави сметка,